специално за всички хубавици. Хайде раздвижете телата, хайде да ви видя в играта. Хайде полудейте, живейте и с Тораро запейте. Тази вечер ще ви пее Тони Тораро. За вас ще свири тази вечер Сали Овка. За най-добрите тази вечер поздрав специално. За най-красивите мадами поздрав оригинално. Хайде раздвижете телата, хайде да ви видя в играта. Хайде полудейте, живейте и с Тораро запейте. Най-големите купони къде са? Студентски град, София. Най-красивите жени къде са? Само България. Най-шумните партита къде са? Тук са, при нас са. Най-лудите диджи къде са? Тук са, при нас са. За вас ще пее тази вечер Тони Тораро. За вас ще свири тази вечер Сали Овка. Хайде раздвижете телата, хайде да ви видя в играта. Хайде полудейте, живейте и с Тораро запейте. Хайде раздвижете телата, хайде да ви видя в играта. Хайде полудейте,